Специалност климатизация, хидравлика и газификация е създадена през 2010 година в Русенски университет. Тя е утвърдена и конкурентно способна специалност, даваща добри перспективи в инженерната практика. В тази специалност се подготвят квалифицирани инженерно-технически кадри, които могат да намерят своята реализация в две основни направления – подобряване качеството на живот и подобряване на съществуващата инфраструктура. Първото включва отопление, вентилация, климатизация, системи с възобновяеми енергийни източници, щадящи околната среда и други. А второто – машиностроителна хидравлика, топло и газоснабдяване и всички направления на общото машиностроене. Решението да продължа образованието си в Русенския университет направих, когато видях специалността климатизация, хидравлика и газификация. Сметнах, че тя е напълно актуална в днешно време и можеше да ми осигури бъдеще и възможности и развитие в много инженерни професии. Докато бях студент, научих много, тъй като бях обграден от всеотдайни преподаватели, които даваха 100% от себе си. Според проучване на Българската стопанска камара, най-голямо търсене има на инженерно-технически кадри. В същото време обучаваните студенти в това направление са близо три пъти по-малко. Решението да избера специалност климатизация, хидравлика и газификация се оказа основополагащо за инженерната им кариера. Заедно с колегите им проектираме тръбни системи, предназначени за работа на екстремни морски дълбочини и в продължение на десетилетия. Знанията, придобити в курса на обучение, са изключително полезни и практични при вземане на отговорни технически и организационни решения в ежедневието на инженера. Фокусът на програмата е уникален и без аналог в Скандинавия. Традиция е студенти от специалността да се обучават в реномирани европейски университети по програма Erasmus+. Когато кандидатствах специалност климатизация, хидравлика, газификация, не съм предполагал, че имам възможност да бъда част от програма Еразъм. Мога да ви уверя, че тя отваря врати към чужди университети и спомага за нашето обучение и развитие чрез обмяна на знания и практични занимания. Дава ни възможност да се запознаем с чужди култури и да намерим нови приятелства. Аз лично се възползвах два пъти от програмата, като първия път бях в Испания, а втория в Португалия. Не съжалявам, че записах точно тази специалност в този университет. Елате при нас! Катедра топлотехника, хидравлика и инженерна екология, в която се обучават студентите, разполага с съвременни учебни и научни лаборатории, зали за семинарни и практически упражнения, снабдени с съвременни мултимедийни системи. Катедрата е с над 50 годишен опит при обучението на студенти в това направление. От 1999 година тя отговаря за специалности, свързани с хидравличната, климатичната и газовата техника. Разполагаме с просторни съвременни лаборатории, с разнообразно оборудване, което непрекъснато се разширява и осъвремява. Разбира се, много случаи с помощта на бизнеса. Това е отлична предпоставка за практическата подготовка на студенти. Освен тясната професионална подготовка, стремежът ни е да подготвим студентите да решават разнообразни задачи, характерни за машинния инженер, с което се повишава тяхната конкурентоспособност на пазара на труда. Не се колебайте да бъдете образовани и активни българи с мнение и позиция. България има нужда от вас и вашия принос. Решението е ваше!